Господи, слава да бъде в името Ти, Отче святи и праведни, събрани сме в името и достоинството на Твой единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни на нас милостиво, през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус. Помилвай ни, Господи, благослови ни, Господи, утеши ни, Господи, насърчи ни, Господи, и цари ни, Господи, слава да бъде ни ми. Пази между нас, души святи, души на истината и чрез силата на изцелението действай в живота ни. Ти си наречен животворящ дух и затова моля те този живот, който Господ Исус Христос донесе на тази земя, духовният живот, с него ни зарежда и ни изпълва, за да живееме пълноценен живот и да бъдем близко до Тебе, Господи на силите, защото виждаме в последно време, че събитията говорят, че Твоето идване е наближило. Затова помогни ни, Господи, да се грижиме повече за небесните неща, за невидимите неща и по-малко за земните неща. И да не се притесняваме за нищо, което става в този свят, защото то става по Твоята воля. Нищото не става без Твоето знание. Амин. Помогни ни да изправяме живота си пред Теб. И сега Те молиме, души на истината, Ти ръководи това събрание. Ти ни води и нека Ти бъде угодно нашето моление, нашето служение, нашето говорене и нашето слушане. Опази ни от лукавия, който ни разсейва. Моля те, запрети на всяка нечиста сила да се докосва до това събрание. Изпрати ангелите си да ни насърчават, да ни укрепват, да ни помагат. Молим те за всички наши родственици, роднините ни по плът, Господи, които не те познават. Молиме Те и за моите братовчеди там, двамата братя, Иван и Емил. Помилвай ги, Господи, ето и те се разболяли. Моля Те, дай им съвършено изцеление. Молиме Те за Кирил и цари, гръбначния му стълб. Молиме Те и за други болни. Молиме Те за Таня в Пазарджик. И цари, лявата ръка и левия крак. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти сега. Ни благослови, Господи, да можем с дух и истина да Ти служиме, да Ти пееме, да се молиме и да слушаме. Нека Твоя дух да бъде в нас и ние да бъдем в духа. Амин. За Твоите братовчеди виждам дядо Мраз. Братовчедите да изхвърлят дядо Мраз от домовете. Да. Те си вярват обаче децата, не учат децата да вярват в Него. Да ви разкажа, седих се сега за един характер. Имало една снаха, която била много добра християнка, винаги искала да даде нещо, да помогне на сиромасите, да помогне със съвет, със всичко на болни, на страдащи, на сиромаси. Обаче свекървата била много зла, стисната и потъмна и се карала и тя трябвало скришно да дава. Обаче разболяла се свекървата и ангел е закарал на небето и там видяла на небето една стая, богато наредена, напълнена с всякакви, нали, такива плодове, зеленчуци, репи. И тя помисля, че това е нейната. Стая, но ангел казал, не, това е стаята на снахата. Едно да ти покажа твоята стая, отворил стаята, това стаята, празна маса, но нея няма нищо.
защо махваме празник? Ами защото през целия си живот ти не си дала нищичко на никой. Нищо не си дала. Ами върнете ме сега, знам какво да правя. Върнали ангелите, свестила се, казала на сина, сине, заклони убойното тело и събери цялото село, раздай на сиромасите и пак заспала и пак отива на небето. И нейната стая пак права. Казала мама, чакай, аз казах на сина ми да раздаде на сиромасите, да това и къде стаята на сина, тето той пак на цените стая. Пълна на твоята пак е правда. Така че да бъдем тук, нали, да помислим за небесното съкровище, защото това, което го дадем там, там няма да се изгуби. И особено на тия хора, които са отеснени, гладни, сиромаси, с 130 лева пенсия и така нататък. И трябва да бъдем все пак разумни. Господ да ни помогне. Тук пък другия стих, тежка скръп и своята душа гледи. Милостите Божи припомни. Единалия път ти случе са купион. Кроштатки дам. Една извадка. Пак искам да я прочита. Защо сме болни? Той пише в своя книгата Моя живот в Христа Исуса е записал свои мисли. Опитът свидетелства, че греховете и страстите разрушават душата и тялото, а победата над страстите доставя небесно спокойствие на душата и здравето на тялото. Победи много главата хидра на греха и ще бъде здрав. Запази в себе си, обърнете сега тук внимание, запази в себе си спокойствието на духа и не се вълнувай, не се раздразнявай от никакви неприятности, обиди, неисправности, неправди. И ето, ти винаги ще се наслаждаваш на душевно и телесно здраве. Вълненията, възмущенията, огъня на различни страсти пораждат в нас множество душевни и телесни болести. Не се раздразнявайте, гледате телевизия и почва да кипиме, или някой каже нещо, готови сме да се караме. Имайте мир, имайте спокойствие, защото от тия вълнения идват болести. Днес е деня на свети Самуил, пророк Божий. Самуил, няколко. 20 август от древната църква е определен за свети пророк Самуил. Защо? След малко ще разберем. В това време израелтяните са управлявани от съдии. Знаете, това са такива периоди в времето на еврейския народ. Не от царе. Всъщност той е пророка, който помазва първия цар израелски. Знаете, че първият израелски цар е Саул. Да. И Самуил е роден в град Рама или областта Ариматея. Там е живял Елкана от левиевото коляно с две жени, Ана и Фенана. Жената Ана била бездетна и знаете какво се е говорило за бездетните жени. Считало се за знак на Божия немилост и тя е тъгувала много. Елкана е изпълняла всички разпоредби на закона, на големите празници, там както е отредено, каквото е трябвало, включително и тия правила, които фарисеите са залагали, разбира се, и
свещениците, които са залагали като допълнение и тези правила, които Исус Христос критикува, измислени от човеци и добавени към другите, но веднъж след жертвоприношение седнал да обядва с семейството, обаче Ана не могла нищо да яде, не могла да се храни, сърцето ѝ е било пълно с тъга и е отишла в скинията да се моли. Тя се молила, плакала, молила Бога да ѝ даде син и обещала, че ако ѝ покаже тази милост, тя ще го посвети на Бога. И тогава там наблизо е бил свещеник Илий и за него сме чували всички и с неговите синове. Седял е при хода на скинията и гледал с учудване. Тя била толкова развълнувана, че не могла гласно да изговаря молитвата си, а само мърдала устни и всъщност произнасяла вътрешна молитва. Той като я видял и решил, че независимо от това, че нейното силно вълнение се виждало, му помислил, че е пияна и казвал, как си могла в такъв вид да дойдеш в дома Господен, излез от тук и се отрезви. Тя смирено отговорила, не съм пияна, а изливам пред Господа скръбта на душата си. Моля те, не ме презирай. И от тук нататък Или се е умъчнил много, че е оскърбил нещастната жена, благословил Ана и казал, иди си с миром, Израилевия Бог ще изпълни молбата ти. И Ана се е върнала при мъжа си, утешена, укрепена от тази молитва и от благословението на свещеника. И наистина Господ изпълнил нейната молба и тя родила син, като го нарекла Самуил, което значи измолен от Бога. Родителите твърде много се зарадвали на този младенец и двамата наистина били съгласни да го посветят на Бога. И затова, щом Самуил навършил 3 години, Ана го отнесла в Силон при първосвещеника Или му казала, аз съм същата жена, която при 3 години молех Бога да ми дари син. Ето Господ изпълни молбата ми и аз му давам своето дете, нека то му служи през целия си живот. Влязла в храма, Ана благодарила на Бога с такава молитва, зарадва се сърцето ми в Господа, въздигна се силата ми чрез моя Бог. Никой не е тъй свят като Господа и няма твърдина, никой няма такава твърдина като нашия Бог. Господ умъртвява и съживява, Господ прави човека и сиромах, и богат, унижава го и го въздига от праха, той дига бедния от кълта, възвишава сиромаха, изпълнява молитвата на молящите се и благославя дните на праведника, защото не със своята мощ е силен човек, а с Господнята святост. Господ е свят, да се не хвали мъдрия с мъдростта си, да се не хвали силния с силата си, да се не хвали богатия с богатството си, но който желая да се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава Господа. След тази молитва Ана се върнала от дома, оставила детето на грижите на свещеника Илий. На всеки празник тя ходила в Силон да се види с сина си и му донасяла дрешки. Радвала се, като чувала от Илий, че сина е кротък, послушен и ревностно се учи на закона Господен. Радвала се, като виждала момчето да служи в храма с ефод, това е ленената дрешка, която се носили служителите, които влизат в олтара, или твърде обикнал доброто и кротко момче и казвал на родителите му, да ви благослови Бог с този дар, който му принесохте. И Бог проявил милост към Ана, дарувал и още 3 сина и 2 дъщери. Първосвещеника Или бил в същото време и съдия на израелския народ, той е бил добър човек, изпълнен с вяра и благочестие, но с нещо заслужил Божия гняв. Бил твърде снисходителен към децата си.
не ги наказвал за техните простъпки и затова синовете му Офни и Финея станали лоши и развратни люди. Ние знаем всички за това, няма да четем тая част. Нали може да не я четем тая част? Момчето Самуил растяло и било едничка утеха на Или. Скоро станало явно, че то е угодно и Богу и че Бог му е пратил своята благодат чрез него, възвестява своята воля. На 12 години момчето, което спяло всяка нощ в скинията, в храма Божий, било пробудено от глас, който го извикал. То мислило, че го вика Или, бърже отишло и в предверието, където първосвещеника спял, при вратите на храма, и го пита, бута го и го пита, ти ли ме вика, отче? Не е че е да отговорил, не съм те викал, иди си легни. Тук, що момчето заспива, същия глас отново го вика, Самуиле, Самуиле, момчето става, пак отива и така три пъти. Или разбира, че Господ вика момчето и му казва, ако чуеш пак гласът, че те вика, кажи, говори Господи, твой раб те слуша. И действително Самуил чул четвърти път същия глас и казал, говори Господи, твой раб те слуша. И Господ заговорил на Самуил и му възвестил, че ще накаже Или, задето той не обуздава синовете си в техните беззакони. Самуил станал сутринта, отворил вратите на храма, но се боял да обади на първосвещеника това, което Бог му казал за него. Обаче Или го повикал и поискал да му разкаже всичко. Като чул Господните думи, Или казал, той е Господ, той е Господ. Каквото му е угодно, това ще направи. Господ благословил Самуил и от тогава често възвестявал чрез него своята воля. Всички в Израил разбрали, че върху момъка почива духа Господен и го почитали като пророк. В това време и израилитяните били развратени и непокорни, забравили благодеянието, което Господ им казва и се отклонявали от него. Външно изпълнявали обредите на закона, а сърцата им били далеч от Бога. И Бог ги наказал. Филистимците, съседен народ, нападнали израелтяните в сражение, като ги разбили и избили около 4000 души. Израелските началници и старешини в ужас си говорили един друг, защо Господ ни порази с такова бедствие? И на умни им идвало, че Господ ги наказва за греховете и че само истинското тяхно покаяние ще умилостиви Бога. Но си казвали да донесем тук ковчега Господен, смятайки, че неговото присъствие ще ги запази от ръката на враговете. Действително пратили в Силом за свещения ковчег и го донесли на бойното поле. Те мислили, че видимото присъствие на светинята ще спаси израелтяните. Но Господ вижда в сърцата и помага на тия, които искрено го обичат и му служат, а не на суеверните, които се покланят на светинята. Присъствието на ковчега не спасило израелтяните, те били разбити и дори този хранител на завета и тайните Господни бил отнесен от филистимците. Двамата братя Офни и Финеас загинали. Или седял при вратата на храма, гледал пътя и очаквал вести от сражението. Чул вик и плач и един от войниците, който може и единствен да е бил, се спасил и стигнал до там, за да разкаже за победата на враговете над израелтяните. Или чул това, чул и че ковчега Божий е пленен и че синовете му са убити, паднал, струшил си гръбнака и умрял на 98 години. 40 години той управлявал Израил и и така приключил неговия живот. Пленили ковчега филистимците, сложили го в капището на един свой идол, Дагун, обаче
намерили на следващата сутрин паднал идола. На последващата сутрин те го вдигнали пак, но на последващата сутрин го намерили и паднал, и разбит. И в града и околностите започнали болести. Тогава те изпратили ковчега на друго място, но и там се явили болести. И в трети град, и изплашени, разбрали, че не може и не е угодно на Бога да стои по тия места и да се намира в ръце на неверници. Затова, обзети от голям страх, върнали на израелтяните ковчега. 20 години израелтяните били под филистимско робство и едва тогава започнали да се сещат, че са съгрешили пред Бога и справедливо са наказани за своите грехове и идолопоклонството. Самуил се старал да възбуди от тях чувство за покаяние и съкрушение. Обърнете се с цялото си сърце към Бога, казва, отхвърлете кумирите, на които се покланяте, служете на единия Бог и Той ще ви окаже милост. Послушали Самуил и го избрали за съдия и началник. Веднъж Самуил събрал целия народ, наложил му пост и принесъл агне в жертва Богу. Дълго и пламенно се молил, а целият народ повтарял след него, съгрешихме пред Господа. В това време филистимците узнали за този събор и решили да нападнат израелтяните, решавайки, че им е много удобно, докато са така събрани. Ужасен от страх, народът казвал на Самуил, не преставай да молиш Бога за нас. Самуил ги одобрявал, като им обещавал Божията помощ. Още не била до изгорена жертвата, когато сражението започнал. Господ помогнал на покаяли се в свой народ. Неприятелят бил съвършено разбит и обърнат в бягство. Израелтяните се избавили от тежкото робство. Филистимците му върнали всички завзети градове и вече не ги тревожили през останалото време на Самуиловото управление. Израил се радвал на пълно спокойствие. Самуил мъдро управлявал народа, посещавал всички израелски градове, навсякъде съдил справедливо, без да взема никакви дарове за своя труд и непрестанно благодарял на Господа за неговата милост. Когато остарял, отстъпил на синовете си част от властта и ги поставил за съдии на различни места, като се надявал да намери в тях свои помощници. Но синовете му не следвали неговия пример, те били алчни и несправедливи, недоволни от тях народните старейшини дошли да молят Самуил да им избере цар. Никога до тогава израелтяните не били имали цар, откак Бог ги извел от Египет. Той сам ги управлявал чрез избраните мъже, на които откривал своята воля. И това са съдиите. Затова желанието на израелтяните не било угодно Богу. Те не тебе оскърбиха, а мене, казал Бог на Самуил. Но ако искат това, постави им цар. И предполагам, че знаете историята как Самуил отива в Есевия дом. Отива да избере, да намери царя. Случило се в това време Кис е бащата, който изгубил ослиците си. Някой го посъветвал да отиде и да попита за тях пророка Самуил. При пророка отива Саул, т.е. Кис изпраща сина си. Като го видял, Самуил му открил волята Божия и излял на главата му свещен елей в знак, че го помазва за цар. Над Саул слязал Божия дух и сърцето му се изменило. Започнал да пророчества, приел с голямо смирение веста, че ще бъде цар израелски. Самуил събрал народа и заповядал да хвърлят жреби. Забележете още веднъж Божието проявление. Хвърлят жреби, кой ще бъде цар? Жребия пада на Вениаминовото коляно, от това коляно на Кис и на Саул.
вече посочен от Бога и помазан от Самуил. Дълго не могли да намерят Саул. Саул считал себе си недостоен за великия и труден царски сан и се скрил. Най-после го намерили и Самуил го представил на народа. Саул бил красив, представителен и от раменете нагоре бил по-висок от всички. Целият народ радостно извикал да живее царят. Някои обаче били недоволни и го презирали, но Саул не искал да знае за тях. Подържал победа над амонитяните и целият народ му говорил: посъчини тия, които не те искаха за цар, ще отидем да ги убием. Но Саул забранил да ги преследват и всички обикнали храбрия и великодушен цар. Независимо от това, обаче знаете, че след това властта му въздействала, защото е голямо изкушение, му въздействала и той се е променил и Божия дух го напуснал. И така се стига до времето, когато дори започва да преследва Давид, който е определен за следващ цар. Преследва го и усеща, че той му е конкурент. Даже историята за избора на Давид е интересна. Самуил е изпратен в Есевия дом си мисли, че всеки един от синовете, може би този, може би този, и Господ му казва: не е този, не е този, не е този. И той тогава пита: ама ти имаш още някое дете? И имам, казва, ама той е там в планината някъде. Доведи го, и като го довежда, тогава Господ му казва: ето този е. И това е Давид. И така, помазва го, от този ден насетне Дух Господен е върху помазания Давид, укрепен от Бога, извършва славни дела, побеждава враговете на Израил, по-късно става цар. Самуил се връща в дома си Рама, където живее, заедно с още двама пророци. Славните дела на Давид възбудили завист от Саул и така нататък, и това си го знаем. Самуил почива в дълбока старост, целият народ жали за него, погребват го в Рама. Така че който пътува до Израил и може да стигне до Рама, да знае, че там е гроба на Самуил. Да. И преди Саул да почине, защото знаете там случая с смъртта му, Самуил му се явява и му повтаря още веднъж, че Бог отнема от него царството и го предава на Давид. Това е за нашия пророк. Еми, добре е да си спомняме за тия старовременни пророци, защото може да си извадим извод за това, което Господ върши, защото има много учители, които казват: един път спасен, завинаги спасен, един път помазан, завинаги помазан, обаче вижда вече синовете на Или, какво се случи, синовете на дори на Арон, помазаници за християни, за християни, за свещеници, и Бог му каза, че вечно в неговия род ще има свещеници, но донесоха чужд огън в жертвеника и Бог ги изтреби. Не слушаха синовете на Или и Господ ги ликвидира. И така, Самсон си мислеше, че Божия дух е върху него. Има 3 или 4 пъти в живота му, където пише в Библията: и дух Божий слезна върху него, и той извърши това и това чудо. И дух Божий слезна, и дух Божий слезна. И накрая Самсон си мислеше, че той върши тия работи, а не Божия дух, нали,
Той не чува, че Божия дух слиза върху него, а си ми и той разкъса лъва като яре. Той там изтреби една част от филистимците. Той късаше въжетата като конци, пише там. Но когато послуша жена си, дали да, а тя му се молеше, плачеше, ти ме мразиш, ти не ме обичаш, и му дотегна с тия негови, нейни плачове, и дотегна му и тогава и силата ми е в косата. Ако ми острижат косата, силата ще ме напусне. И тя му острига косата, дойдоха филистимците и какво загуби? Загуби си силата, загуби си очите, загуби си свободата, загуби си и живота. От това, че откри къде му беше грешката. Баща му и майка му му казват, не се жени за филистимка. Нема ли тук братята ти, ето тук за уния, които казват братята на Исус. Бащата казва на Самсон, между братята ти нема ли, те немат и дъщери да си избереш една дъщеря ми, че ходи защени за филистимка. Обаче той не, тая ми харесва, не, а я искам да ми я вземете за жена. Едно непослушание на родителите, къде доведе той помазаник Господен. Нали, съдя. И сега, като има бележки тук, Господ да ми помогне да се ожена, Господ да ми помогне да си намеря другарка, търся между, в църквите, между християните, после имаш проблеми. После ще си имаш проблеми. Ако не е християнка, ако не е християнин, тя ще те тегли натам, като това, което стана с... Сега ние говорихме за очистването, какво ни очиства от греха и затова брат Христос се е потрудил и аз ще го прочита. Нали, аз казах 3 или 4 неща, които ни очистват. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И тук брат Христо е написал изповедта на греховете. Но може да изповядаме греховете си и да не ни очисти. Разбрали ми? Може ли да не ни очисти? Ами може. Саул, изповяда ли си греха? Изповяда си. Ама какво каза? Отиде ли изповяда греха си пред Самуил? Поне става въпрос за Самуил. И Самуил се моли за Саул да му прости Господ. Обаче Бог отговори. Няма да му проста, не ме занимавай с него. Изобщо престани да се молиш за него. Ето, изповяда греха си, Бог не му прости. Защо не му прости? Защото е Бог, ако иска. Разбира се, ние пристъпваме, като изповядаме греховете си с вяра, че ще ни прости греховете. Обаче, ако ги повтаряме и утре, и пак, и трети, четвърти, пети път, и има, да, и десети път, може да дойде един път, когато има едно писание и казва, човек, който много пъти е бил предупреждаван и изобличаван и си остава закоравял, изведнъж ще се съкруши и царение за него няма да има. Човек, който много пъти е изобличаван и той си продължава. Така, чрез Словото. И да я освети, като я очисти със водно умиване чрез Слово. Има друго Слово, което казва, вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих. Кръвта на Исуса. Но ако ходим светлината, както и Той е светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина му ни очиства от всеки грех. И апостол Петър, 1 Йоанов, апостол Петровото пише, ако живеем духом, а не плътски, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грех.
чрез вяра и не направи никаква разлика между тях с нас и тях, като очисти сърцата ни чрез вяра. Вярата също ни очиства. И всеки, който има тая надежда на Него, очиства себе си, както е Той чист, 1 Иоанн 3:3. Лука 5:33. А Той простра ръката си и се допра до Него и рече: искам, бъди очистен и на часа проказата се очисти. Има разлика, брат Христо, между проказата и греха. Но разбира се, заедно с проказата, вярваме, че греха му е простен. Който даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие, очисти за себе си люди, за свое притежание, ревности, за добри дела. Почистване на това, което не дава плод. Всяка пръчка в тебе на това, което не дава. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, то я отразва. А всяка, що дава плод, очиства я, за да дава повече плод. И тук си изгрешил. Чрез почистване на това, което не дава плод. И излиза, че Бог почиства това, дето не дава плод. Това, дето не дава плод, го реже и го хвърля. Почиства, което дава плод, за да дава повече плод. Чрез кръвта, защото кръвта, тя е която осквернява земята и земята не може да се очисти от кръвта, която се е проляла на нея, освен с кръвта на онзи, който я е пролял. И да, така е в числа, но в Новия Завет е вече и чрез кръвта на Исус. В Стария Завет казва, ако някой извърши умишлено убийство, тая кръв не може да се очисти от него, освен чрез собствената му кръв да бъде убит това, който извършил убийство. Но Новия Завет може. Убийца трябва да изповяда греха си, да се моли и чрез кръвта на Исус, нали, той ще бъде очистен. Понеже сте очистили душите си, като сте се покорили на истината, която докарва до нелицемерно братолюбие, обичайте се един друг горещо и от сърце, понеже сте се очистили вече. Брат Христо не може да каже ми тук, че ще се очистим, ако се обичаме с нелицемерно братолюбие и с горе и от сърце. Може да се обичаме и да не сме очистили. Разбравим. Може да се обичаме. Има хора, които са грешници и се обичат и умират един за друг. Комунистите обичаха партията и си дадоха живота. Очистени ли са от грехове? Фашистите също. Убедени фашисти, че трябва да построят нов ред на земята. И даваха живота си за това нов ред. Ама очистени ли? Ама не се очистени. Не се очистени. И така, очиства ни Божието Слово, общението ни в Христа Исуса, очиства ни кръвта на Исус и е достатъчно кръвта на Исус да вярваме, че тази жертва ни очиства. Сега знам, че има хора, които мислят, че ще се очистят с много пост, с много молитви. Верно, и поста, и молитвите също очистват. Очиства поста и молитвите очиства. Но без кръвта на Исус, без Бога, няма да стане. Така, ние продължаваме с Матея, не, Марка, 7 глава. Втора част. И като станало там, отиде в тирските и сидонските предели и влезе в една къща и не искаше да го знае никой, но не можа да се укрие. А веднага чу за него една жена, чиято малка дъщеря имаше нечист дух, и тя дойде да падна пред нозете му. Жената бе елинка, родом сирофеникийка, и молеше му се да изгони беса от дъщеря й. А Исус и рече: остави,
да се наситят първом децата, защото не е прилично да се вземе хлябът на децата и да се хвърли на кученцата. А тя в отговор му каза: да, Господи, но и кученцата под трапезата ядат от трохите, паднали от децата. И рече: за тези думи иди си, бесът излезе от дъщерята. И като си отиде от дома, намери детето легнало на постелката и бесът изляза. И като излезе от там из Тирските предели и Сидон към Галилейското езеро, през Декаполските предели, дохожда при него един глух и заекващ човек и молят му се да положи ръка на него. А Исус, като го отведе от народа насаме, положи пръстите си в ушите му и като плюна докосна се до езика му и погледна към небето, въздъхна и му каза: Ефата, т.е. отвори се. И ушите му на часа се отвориха и връзката на езика му се развърза и той говореше чисто и заръча им на никого да не казват това. Но колкото повече им заръчваше, толкова повече се те го разгласяваха, защото се удивляваха твърде много и казваха: всичко върши добре, и глухите прави да чуват, и немите да говорят. Амин. Може да се начава. Нали, чувал съм, че никой казва, че Исус не е напускал територията на Израел, но ето тук пише, че е напуснал и отишъл в Тирските и Сидонските предели, които не са от Израел. И е влезнал в една къща и в тая къща го е намерила една жена, която е елинка, което значи гъркиня. Тя е гъркиня, но е родом в Сиропиникия. Тя е сиропиникийка. Елинка, родом сиропиникийка. Не еврейка. И Исус се казва и го моли за дъщеря, която е болна от бяс. И го моли Господ да изцели дъщеря й. А той отговаря: намира се в територия на в Сидонските предели. Остави да се наситят първо децата, защото не е прилично да се вземе хляба от децата и да се хвърли на кученцата. Евреите са наричали останалите народи кучета. Това е, не е записано тук, но те са наричали сидонци и тирци, че са кучета. А и затова Исус го казва: не е редно да се вземе храната от евреите и да се даде на сидонци. А вижте какво отговаря тя. Това за нея е изпит. Тя можеше да скочи и да кажа: ние не сме ли хора? Какво като сме гърци? Ние като сме елинци или сме сиропиники? Не сме ли ние хора? А тя какво отговори? Да, Господи. Така е. Така е. Но и кученцата ядат от трапезата, която пада от трохите, които падат от трапезата на децата. И рече за тези думи, за обърнете внимание, за тези думи, иди си, бесът излезе от дъщерята. Какви са тия думи? Какво представляват тия думи? Думи на смирение, това иска Господ. Смири се пред Бога и Той ще те изцели. Аз имам това, аз имам коси, аз какво имаш, нищо не имаш. Нищо не имаш. Всичко от Бога. Има две неща, които християните не можем да го разберем, че те ни отварят небето. Две неща. Смирението и послушанието. Каквото и да говорим, да знаем Библията на Исус, да сме патриарци, владици, каквото и да сме. Нема ли ги тия двете неща, Господ мълчи. Чака ни да се смирим, чака ни, сега искам да се извина,
за Валя, защото тя е казала, че Светло не е разбрала, че ни е дала злато, сребро и долари на нас и сега ние сме длъжни да ги връщаме. Обаче аз и се обадих. Какво злато си ми дала и какво сребро и какви долари? Абе не бе, аз съм ги дала на Георги Бакалов. Ема аз не се казвам Георги Бакалов. Ама казах, че Бог чрез тебе ми ги връща. Господ не чрез мене ти ги връща, а чрез хората, които се смиряват над тебе. И се смири, за да те дигне Господ. Щом се смири, ама щом се смири, веднага се оправи става. Щом почва да се перчи, аз съм дал, ето с нощ вик, аз съм дал долари, аз съм дал пари, аз съм дал тия пари да ги дадат на сиромасите. Какво правиш тогава? Ами губиш си. Губиш си наградата. Смири се и Господ ще те въздигне. Ето жената ни е дадена сирофеникийката за пример. Това се отнася и за всички християни, които казват, нали, Господ ще каже, абе аз първо ще благослов православните, па после другите, и ние, ако сме от някаква евангелска църква, да, Господи, благослови ги първо православните, па после нас, и той ще ни благослови. Ако, ама не, те са номинални християни, Господи, нас трябва да ни, нема да ви благослови. И обратното, ако не ги благослови тия сектанти, нема да ви благослови, братя православни. Ето сега, нали, тая са ми се обажда. Петка. Свещеника в Добрич. Я попитал. Къде ходиш на църква? Какво четеш? Слушам, вика проповедите на Петър Велев. А, Петър Велев не е православен. Той е обединител. Той иска да обедини християните. Тя го попитала, а Исус разединител ли е? Исус разединява ли ги хората, ли ги обединява? Имам и други овци, които не са от тая кошара. И ще ги преведа всички и ще бъдат едно стадо с един пастир. Е да, този пастир ще бъде патриарха. Вселенския пастир. Нема да бъде вселенски. Ще бъде Господ Исус Христос. И вижте, на обикновените хора им е по-лесно, много лесно им е да кажат, добре, приемам и православните, обичам и католици, и приемам и евангелски християни. Едни верно се заблуждават, други. Нема такъв, който да не се заблуждава. Ако той не се заблуждава, трябва да отлети в небето, не трябва да умира. Но колкото човека е по такъв религиозен, по... си мисли, че е издигнат и по-ревностен за своята деноминация, толкова му е по-трудно да се смири. Защото той си мисли, че неговата ревност пред Бога е много важна. Нали? Много е важна. Ние 50-тите, ние сме каймака. Нали? Имало някакъв такава събор в Ягодово и става там един от водачите на 50-ния съюз и казва, братя и сестри, християните са като една чаша с млеко. Отдолу, най-отдолу са католиците, натек са православните, оттам са адвентисти, баптисти, конгрешани, методисти и каймака сме ние 50-ните. Е, кво е това? Смирение ли му викате? Ема не е смирение. Нема да има. Ама не, те не приемат това, не приемат това. Кой каквото иска да приема, бе, хора? А ето тая женица. Да, Господи, така е. Истина е. Истина е. Хляба трябва да се даде на евреите. На нас са гърците не, ама Господ им даде и на гърците. И по-натам какво виждаме става с един Исус се връща обратно, напуска Тир и Сидон и отива в Декаполието. Това са 10-те еврейски града в района на Галилейското езеро. Има около
Галилейското езеро, 10 градове, и там довеждат при него един глух и заехлив човек. И молят му се да положи ръка на него. А Исус като го отведе от народа насаме, не знам защо насаме, вложи пръстите си в ушите му и като плюна, докосна езика му. Погледна към небето, въздъхна и рече: Ефата, отвори се. И ушите му на часа се отвориха и връзката на езика му се развърза и той говореше чисто. И отново четем: и заричай, и заръчай на никого да не казват за това. А ние какво ще направим? Ще разтърбиме из цяла България, ако това е станало. А тук той иска да не се казва. Иска от нас и предните глави не разказвайте. Това не, да не се знае. Не иска. Защо? Защото после се пречи на служението. Дявола се надига и пречи. Има нещо тайно в това. Въздъхна. Въздъхна за това, което е измъчвало този човек. Имало е някакво проклятие, някакво наследствено обременяване. И Исус въздъхна, за да може да може би той върху себе си е приел нещо и от себе си е дал на този нещастен човек да се отворят ушите му и езикът му да проговори. За нас и тук, за мен специално, това също е било болестен дух. И за предния случай, дъщерята на сирофаникийката я освободи злия дух. Бесът излезе от дъщерята. Нали, в православната църква се употребява бяс, докато протестантите католици за беса употребяват думата демон. Нали? В православните писания ще намерите бесове, не демони, но то е едно и също. Това са падналите ангели, които атакуват човеците и много често се настаняват в човека в най-различни форми. И зависимост. Какво е това зависимост? Хората казват, че това е самия организъм, получава една такава зависимост. Нали, като пиеш кока-кола, като пиеш първата глътка и втората глътка иска още да пиеш. Нарочно го правят, за да си купуваш такива... Пристрастяване. Пристрастяване, да. Това са страстите, за които и Свети Йоан Кронштадтски говори. Пристрастяване към паржоли, пристрастяване към сладолед, пристрастяване към каквото и да е. Щом се пристрастяваме и не можем без него, вече сме вързани. Не е само организъм. Пристрастяване към цигари. Нали? Пристрастяване към алкохола. Какво е цигарата? Едно растение с едни листа. Режеш на парчета, пушиш, гълташ и не можеш после да се откажеш от него. Или да речем тия наркотици. Не можеш да се откажеш. Защо не можеш? Ма защото те държи демон. И ние сме свидетели на хора, които беха развързани за един микс. Знаете за Фиданка от Кюстендил, алкохоличка, 40 кг беше станала, пушачка, живееше само с коняк, нищо не да е, само пие коняк и така живее. И една молитва, молихме се, дойдеха у нас, там с Томи бехме и други брата и сестри, молихме се, Фиданка си отива в Кюстендил, нито и се пуши, нито и се пие. Нали организъма вече е
пристрастен, не зависи от никакъв дух. Оказва се, че е дух и алкохолизма и пушене. Оказва се, че е дух. И те, които пушат и искат да се освободят, трябва да се справят с него по този начин. Явно и този глух дух също е бил демон, който Исус му е заповядал да напусне. Ефата, отвори се и той е трябвало да бяга. Да бяга от него. Но нека да се постараем за напред, ние, които са изцелени от неизлечими болести, няма нужда да биеме барабана. Защото забелязахме, че с всички тия, които се дигна голям шум около тях, пострадах. Явно има сили, нали, които не искат да се прославя Бога и те веднага действат обратно на всичко това, което върши Бог. И какви са тия сили? Еми, сатанинските сили. Във времето Румен, майор Румен Николов каза, ще ми се обажда за всеки човек, който е бил болен от неизлечима болест, ще ми се обаждаш на този телефон и аз искам да знам. Викам, няма да ти се обажда. Защо? Защото в България има сили, които са готови да ги унищожат. Какви сили? Ти знаеш и аз знам. Има сили, които са готови да унищожат тия, в които Господ се е прославил и ние го видяхме. Митко, Тотото, тази Митра и други. А тук Господ казва, не казвайте нищо. И напоследък, вие виждате колко пъти, вече 4-5 пъти се четеме за някои, които са изцелени и Господ им казва. Никому не казвайте. А те тичат и говорят налево и надесно и казва, той не можеше повече да ходи там, защото разгласиха. Добре, има това е, което сме за днеска да прочетем за асиропиникиката и за глухия. Ако имате въпроси, кажете вашето мнение и така нататък. Ако не, да се молим. Ти завърши да... Господ каза, не казвайте никому. А същото време те го победиха чрез кръвта на агнеца и силата на своето свидетелство. Тоест, човекът, който е изцелен, може да свидетелства без подробности. Или бъркам нещо. Каже, Бог, така. Болен, но Бог ме изцели, без да обяснява. Ама този, който лично е бил изцелен, своето свидетелство. Аз не мога да ползвам твоето свидетелство. Не казвайте, има един, който Господ го изцели, това е гадеринец. И на него каза, иди, кажи на своите, на своите, какво Бог ти стори, какво ти стори, как те отърва от бесовете. Своето свидетелство е да станеш и да кажеш, без да обясняваш. Той се моли за мене, тая църква, нали, постиха за мене, без да обясняваш, защото когато кажеш, той се моли, той си губи наградата. Църквата се е постила и тя си губи наградата. Освен това, Сатана насочва ударите си върху тая църква и върху този човек. Нали, това, който се е покаял сатаниста, твърди, че когато се появи некой, който Бог го употребява в някоя църква, сатанистите отиват и го атакуват него. Сатанисти излизат от телата си и отиват по църквите. И пречат на изцелението. И пречат Господа се прослава. Имат си задача. Сатана ги праща. Нали? Казахме и той изповядва, нали, че атакуват църквите и застават на четирите места в някои църкви имат такъв обичай.
на четирите места, в четирите ъгъла, в това да поставят дяконите да стоят там. Нали? Има някои такива. И тук дявола поставят точно там. Четирите ъгъла, сатанисти, които да пречат на благодата, да кълнат, когато ние се молиме за някой човек и така нататък. И ние като се разкриваме кой, какво, как и се знае всичко, какво става тогава. Даваме им на тех информация, на сатанистите. А и когато разкривахме преди, нали, промените, Държавна сигурност получаваше информация и разтуряше всички такива домашни групи. И тук за една, не знам дали знаете, във Варна, една домашна група се моли за кръщение Святия Дух. Знаете, една жена дошла и искала да бъде кръстена Святия Дух. И те се молили, викали, кръпта, кръпта, кръсти, прости. И тая жена проговорила на френски език. И слава на Бога, слава на Бога. И я водят по всички домашни групи, нали, да свидетелства, да научи целия Бургас, че тая сестра е кръстена със Святия Дух и след това тя изчезва и се оказва, че е служителка на Държавна сигурност и е учителка по френски език. И така са изловили всички домашни групи в Бургас. С една... И сега, това ли е най-важната дарба, говоря? Ако имаше дарба за разпознаване на език, за разпознаване на духовете. И никой не се моли за тая дарба, за разпознаване на духовете. Ако имаше един там с такава дарба, Святия Дух щеше да стане чрез него, да изобличи и да каже, ти не си никаква християнка, ти си шпионка и така нататък. И така са разкрили всички. И в Бургас е станало. Това е действителен случай. Разбрахте ли? Кажи, брат Христо, по-натам какво? Защото преди 10 години направихте с брат Лазар една поредица. Да. От свидетелства. Всеки свидетелстваше. За какво Господ е направил живота? Значи така може да свидетелства без да се подробности дава. Без подробности. Ставаш църквата и казва, благодаря на Бога. Бей болен, молих се на Бога, Бог ме изцери. Точно. Толкова. Толкова. Тук има един стих, който Господ казва. Но, момент, за поведата на Сатана. Той ще дойде да ти нашепва и ще каже, а ти заблуждаваш. Няма такова нещо. След смъртта няма спомен. До там е, до гроба и край. Няма Бог. Тогава ти трябва да му кажеш със твоето свидетелство. Няма ли дяволе? Аз бех болен. От един коса и Господ ме изцери. Няма ли? И той какво ще направи, ще трябва да избега. Ще му напомниш на лукавия, не на хората, защото тук пише, че победиха лукавия, не победиха цара, не победиха министър-председателя, а лукавия. Когато нас ни атакува. Когато нас ни атакува, ще му кажеш своето свидетелство или пък му цитираш от Божието Слово, чрез Божието Слово и Твоето свидетелство. Ето аз бех болен, Господ ме и цари. Ето аз имам мое свидетелство за себе. Нали и казвам, бех болен, имах проблеми, Господ ме и цари. Дяволе, бягай. И той отстъпва. Когато сирофилитянката го молеше, Господ и каза така, остави се да се несат първо децата, защото не е добре да се вземе хлябът от чадата и да се хвърли на вседата. И някои, аз това ме смущаваше, някои проповедници, някъде бе чел, че изцелението на телата е като хляб, който Господ ни дава. И каза хляб, това е хляба, смете. Аз съм хляба на живота. Да, това е хлябът, който се дава на чадата. Не, това не е хляб. Не е квасен хляб или безквасен. Това е друго. Това е, че тук се изразвано а пък Господ каже, това е хляба. Ма как ще е хляба? Това е силата на изцерението на тая жена. Ние с хляб не можем да изцерим и безнуем.
Това е духа. Защото Исус казва, ако чрез Божия дух бесове изгонвам, дошло е до вас небесното царство. Чрез Божия дух тази сиро-финикийска дъщеря е била освободена от беса. Обаче по заповед на Исус, иди си, дъщеря ти е здрав. Нема противоречие между Святия Дух и, нали, и Исус. Никакво противоречие. Но действието става чрез Божия Дух. Също чрез Божия Дух ние получаваме изцеление, не чрез Иван Драган и еди кой си, не знам какъв. Нали, някой, наскоро сега се молихме за един човек болен от рак и той казал на сестра си, ами като се молиха върху мене, дойде огън върху цялото ми тя. Огън дойде върху мен. Ето огън не е мой. Аз не съм, нямам реотани, нали, некакви, за да му дам някакъв огън. Той огън дойде отгоре. А ние се молим. А кой е този огън? Огън е на Святия Дух. Това е огън на Святия Дух. И ние сме свидетели на Митко Шишков също, когато се молихме. Огън се запали в коремната милиона. И аз съм казал, ама нито съм го докоснал, е така, защото ми се даде да не го пипам. Бех си дигнал ръцете нагоре и той се развика, огън се запали в коремната област и аз съм казал, гори Господи, всичко да изгореш. И всичко изгоря. И този човек е жив и здрав и сега. Жив и здрав и сега. И се ожени. И рака беше поразил половите органи и затова Господ пък ми даде видение, че с ожени ще има дете. Неговата дъщеря беше миналата седмица на Болина Ливада. Донесе една дрешка да се молим. Тя е вече на 18 години. Баща е жив и здрав. Да се молим за нейна племеница. Това върши Господ. Той, не човеците, запомнете го това, грешите като се надявате човек да ви цари. Петър Велев, Илия Миланов, какъв беше там, Плавен Петров, той ще ми цари. Не може човек да те цари. Не може, колкото и свят да е. Свети Иван Рилски да ви цари. Не може да те цари. И царява Бог. Само Бог. А свети Иван и този Пламен Петров или некой друг, той може да се моли. Той се моли, а Бог и царял. Бог и царял. Нали, понеже и в събота ви казах, някои младежи идват, искам Господ да ми даде дарба на изцерение. Дарбата ви към принадлежи на Святия Дух, тя не е твоя, тя не е моя, тя не е на човека. Тя е на Бог тая дарба. И той работи с човеците. Как? Като кара Панчо да се моли за некои болен и святия, Дух го изцерява, ама той не го изцерява. Какво стана, когато апостолите Петър и Йоан отиваха в храма и там имаше един парализиран човек. Злато и сребро аз нямам, но това, което ти давам, но това, което имам, това ти давам. Стани и ходи в името на Исуса Христа Назорея. Какво имаше апостол Петър и апостол Павел? Имаха помазанието на Святия Дух, ама те след това се струпа тълпата около него и той каза, какво се взирате в нас, да не би мислите, че ние го изцерихме. Да не мислите, че аз апостол Павел и апостол Петър ми цери. Исуса Назарянина, когато вие разпънахте, когато вие предадохте, чрез Неговото име Той стои здрав. Чрез Него, чрез Исуса Назарянина, а не чрез апостол Петър и апостол Павел, защото нали, ние знаем, че има такива молитви, апостол Петър и цериме, апостол еди кой си и цериме. А друго, ако се молиш, апостол Петре, моли се за мене на нашия Господ. Майко Богородице, моли се за мене, грешника на твоя син. Моли се на всемогъщия Бог. Моли се. Моли се. Това е. А ние не раздаваме
изцеление. Ама какво казва свети Тихон Задонски? Има една книга, разговор на един грешник с света Богородица. Майко Борис, Майко Божия, спаси ме! И тя му отговаря. Повярвай в Господ Исус Христос, ще спасиш ти и целият ти дом. Ама не, не, аз искам ти да ме спасиш. Не е имало, няма и няма да има друг спасител, освен Господ Исус Христос. Няма друг. Разберете го. Не е имало, няма и няма да има друг спасител, освен Господ Исус Христос. Ама аз съм грешен. Нали, ако отида при него, недостоен, грешен съм. И тя му отговаря. На грешниците той казва, дойдете при мене всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Той те кани, иди при него. Той те кани. Свети Тихон Задонски. Разговор между света Богородица и един грешник. Така че и тази жена дойде, Исус се смири на дъщеря й. Но тя вярваше и се смиряваше. Ако отиде ми и каже ми, Исусе, ти си задължен да ме и цариш, няма да става. Няма да ти обърне внимание. Нали говорихме за тия, които, на които Господ не им обръща внимание. Ако си Божий син, след от кръста, спаси себе си и нас. Обърнал ли му внимание Господ? Каза ли нещо за някаква дума? Нищо. Защо? Защото за него той е мъртъв. За него той е мъртъв. С мъртъвци не разговаря. Добре, други въпроси има ли, брат Христо? Само ще прочета списъка. И ще се молим върху този списък, по-отделно Господ ги знае, в събота се молихме по-отделно. За брат Илия и семейството и роднините му в град Правец. За Кирил, рак на гръбначния стълб и простата. За Илия и Йола, родители на брат Веско, за съвършено и искрено покаяние. За Невяна, Стара Загора, шизофрения. Дафинка, тромбофлебит, Стара Загора. Танчо, инфаркт, Николай, за задумяване. Таня, инсулт от Пазарджик. Етел, за рожба. Сашо, за задумяване. Танка, висок холестерол. Кристина на сестра Розалия, моля ви се във вашите лични молитви, молете се за този дом, защото там е трагедия. Кристина и Емилия, болни от шизофрения, майката Теменушка и бащата Николай, той едва издиша горкия. Гинка и племенника Димитър. Брат Коста и семейството и Господа промисли за дъщеря му Ана. Антуанет, Господ да го пази в чужбина и да му помогне да се оправи с займите. Владимир за пълно очистване и царение. Брат Иво за изцарение съвършено и съвършено покаяние на баща му. Брат Тодор от Герман, диабета е в горната граница, имаше много висок диабет, сега е в горната граница. Валентина, Господа я доведе до пълно смирение, за да бъде изцерена. Галабина, парализирана, Господа се смири на тия две жени, защото са изнервени страданието, дългото страдание. Ги обезверява
И Господ да им помогне също и Атанаска е на същото дереже. Тя иска два мъже да отидат, беше на кой се обади, да отидеме да и помогнем да стане, да се изправи. Брат Румен за защита и съпругата му Ваня. Брат Петър и Елмира за съвършено и царея на брат Петър. Юлия, не знаем какво стана с тая жена, тя започна да се храни. Помните, че не ядеше само кефир, ядеше, но какво стана, не знам, не се обажда вече. Мартин, мултиплена склероза от Свищов. Петър, мултиплена склероза. Ана, сестра ми за благословение, защити, утешение. Михаил за спасително покаяние. Сестра Йонка да си намери вярващ съпруг. Сестра Иванка миналата събота, сега може би са го поставили, това е байпас. Брат Георги за изцеление на ставите и премахване на главоболието. Весела за изцеление на майка й. Галина за запазване на бебето. Вие знаете, на възраст така пълничка женица. Тя е третия месец бременна, но нещо там лекарите казали, че има опасност от преплитане нещо и плаче, и ние да се молиме Господ да запази бебето. Божидар, който идва между нас. Гергин, за духовно и физическо изцеление, той идваше на боли на ливадата с една патерица, ако си спомняте, двам ходеше. Сега е хвърлил патерицата, но той си дава бележка. Първо за духовно и за физическо изцеление. Хавина, благодарим на Бога, че Господ даде отговори. Значи даде се един свещеник. И те питат, нали, тя, баща и майка и за служение. И служението, бащата, мъжа е свещеник в семейството, да отваря Библията, да почне да проповядва, да чете, а майка и тя да се покоряват на баща си и да има мир. И като почнат да служат, ще се намерят и други да се присъединят към тях. Имате много поздрави от брат Никола и сестра Роси от Чехия. Те преди малко говорихме там по скайпа и казаха, че в къде беше, забравих, Родопите, е имало някаква конференция там на домашни молитвени групи и имало няколко хиляди такива домашни групи. Представите. И напоследък явно, че оттам може би ще започне това духовно съживление от домашните групи. Тия домашни групи да се събират, четат Божието Слово, молят се за всички, но и там да не се промъква някой фарисейски квас, само смения. И така да се молим и за Деян, рак на кожата, за Петка, дъщеря и двете и внучета, и особено за бащата на внучета, защото те не са подписали, не са венчани и тия деца растат. Ето така. За Лиляна, болна от шизофрения, за Цветанка, гръбначния стълб, тя ходи прегърбена. От Дивотино и Лиляна и Цветанка. За Таня, рак на жлъчните пътища и дебелото черво. Цветанка, Николай, знаете го Николай. За Йордан, дома и чадата и Цветелина, който идва тук неделя отново. Сега на Панчоли се даде пак партийния дом. Тя ми се сърди в събота.
нали, че съм казал, може би са. Аз на шега го казах, ама викам, нема ги тука, а той имаше Бузлуджа, имаше нещо там, конгрес ли, събор. Да не са събора на Бузлуджа, тя плакала, ама как може брат Петър да не ни вярва? Ами вижте сега, аз им казвам да се молиме, нали, той е бил член на партията. Ако той партиен билет седи в техната къща, Господ няма. Той стои на страна. Или да го няма партийния билет, ако тук, ако е в сърцето, Господ няма да поде. Светлана, Бог е и цари от Лупот. Беше ученичка от Лупот. 24 души професори казаха, че световната медицинска практика няма изцерен човек от Лупот. А тя беше изцерена. И на 29-та си година, та на 29 години, се разболя от бъбречна недостатък. И ние се молихме. Нещо не готувате за Лупоса. Не, питате това. Не знам това е болест. 24 професори са се събрали и са казали на Бавай. Бавай е била ятачка на единия съпруг, е бил командир на партизанския отряд в Пловдивско ли, Старозагорско, не знам, на негово име е кръсено едно село Гранит. Неговото партизанско име е било Гранит. Тия 24 души професори и казват, не може да помогнем на детето ви. Ние имаме постоянна информация от Световната здравна организация. Няма човек изцерен от тая болест. Детето ще си премине. И когато тя ми каза на мене, аз си казах, така е. Аз съм сигурен, че тия професори говорят истина. Но Господната практика има. И тя ме погледа, какво иска да кажа? Викам, ти вярваш ли? И вярвам. А това, той разговор става в Александър днес. Викам, ти християнка ли си? Да, вярвам. Имаш ли Евангелие? Имам. Чела ли си за Лазар? Мъртвия Лазар. От 4 дни в гроба. Има ли в световната медицинска практика от 4 дни в гроба, който е? Нали, вече се разлага. И медицината да го е изцерил. Еми, нема. Ема в Господната практика има. Тогава тя каза, прекърсти се и каза, погледна нагоре, ако Бог изцери Светлана, аз ще отида и ще свидетелство на тия професори. И ние се помолихме на една дрешка, отидах аз в болницата, момичето течеше вода от учители, от учители, и тя вика, Светли, защо плачеш? Не плача, бе, мамо, тече вода от учители. Тук им беше подуто, рамото, разни подутини по цялото тяло. И я чакаха да умре. И аз си подавам дрешката и казвам, Светле, като завърши средното си образование, какво ще кандидатстваш? И тя трепна. Те усетиха как дойде Харва в нея. И трепна е така. Усмихна се и вика, икономически. Ето тая дреха, ако вярваш, че Исус е Син Божи, тя е помазана, осветена, слагаме я върху тебе, Господ ще ти изцери. Излизаме в коридора и баба е, оле, то умира, то не знае, че умира, ще я учи и ще следва. Вика, млъкво е века, къде ми е вярата? Ма млъкни ме, нали? Защо се молихме? Защо донесме тази? Да умре ли? И какво става? Започва да се променят всеки ден и се променят там тия показатели. И то всички показатели с еднакви такива стойности. Нали, пример, ореята е била 20. Всеки ден става 19, 18, 17. Еди какво си, холестерол, това, това. Друго еди какво, ама всичко и се чудат професори, доктори и гледат и питат кой те лекува, Светле, кой те лекува? И тя казала, като оздравея, баба ще дойде и ще ви обясни. И ще ви кажа.
И аз съм на село. Бех с едни бутуши там, че взимах жито за кокошките. И тя ме намерила обаче при татко там. Аз съм долу в друга къща, дето са кокошките. И ме извикаха там някакви хора, една жена те търчи, отивам там, тя търчи по стола. Брат Петре, Пешо, светла и здрава, съвършено всичко е и царено, изписвате здрава. Към слава на Бога. Минавам от тук, за да ти каза, понеже пътувам за Казанлък, ми каза некъде и спрела рейс и чака друг рейс. Да ти кажа. И светла кандидатства, приеха я, икономика, завърши икономика. Завърши икономика. И един ден брат Цецо идва, покойният брат Цецо, Бог да го прости, вика сънувах сън, иди при Петър Велев и идете в дома на Светлана. И какво ще правим сега? Ние като тя и царя. Към не знам, брат. Ще отидем. Щом ти се казва, отидем. Отидем, бе. Сега да ме пухнем. А той нищо не знае. Цецо не знае. Той само знае, че тя и царя. И той попита бащата. Викторе, има ли Бог? Има. И Бог е верен. Ако нещо те обещали на Бога, трябва да го изпълни. Танке, има ли Бог? Има. Бог е верен. Ако нещо сте обещали, трябва да го изпълни. Запрана е, има ли Бог? Има. Ако нещо си обещала, трябва да го изпълниш. И аз тогава. Изпълни. Помниш ли ти в Александър Невски какво каза пред мен? Ако Бог е сия и Светлана, аз ще отида и ще свидетелствам на тия професори. И ми казваше имената на началника на военна болница, началника на Пирогов, началника на не знам кой си, все големи началник. Но той, който лично я лекуваше, беше еврей. И казваше Аструк, професор Аструк. И аз си казвам, Светлана, иди поне при той еврей, защото Бог иска той да чуе. И му кажи, нали помниш моята внучка, тия лекова и се чудеше как стана това и царение. Искам да ти кажа как стана. Молихме се на Бога в името на Исус Христос и Той я изцери. И ставаш и си отива. Обаче тя не отива. Е, сега са минали толкова години. Ма нема нищо, че са минали, бе. Иди му кажи. Сега защото поне става за свидетел. Обещала си пред Бога, че ще отидеш да кажеш на всички тия професори, 24 професора, консулт са се събрали и са казали, детето няма да бъде изцарено, световната медицинска практика няма изцарен човек от тая болка. И после ми донесаха тия, ми дадаха, не помня, от държавна сигурност, че една жена е изцарена от тая болест и тя е българка, която по време на там бомбардировките е заминала за Китай и от Китай е заминала за Штатите и живее сега в Штатите е изцарена от лупост, от това заболяване. Тя обаче не отива и момичето се разболява от бъбреща недостатъчно. Не знам какво стана, бъбреците спреха да работят и ние се молихме тогава Конгрешанската църква и става една сестра и брат Янко и казва, докато в този дом се развява червен байрак, няма да бъде и царя. Има условия. И тогава тая сестрата каза, майката и бабата да заявят, че се отказват от тая партия и тогава ще и царя, втори път ще и царя Светлана. И аз отивам и я видя, защо не отиде да кажеш на този професор? Аз труд, защото пак научих, че пак професора е починал. И трябваше да отидеш да му кажеш преди да си отиде от тая земя, че той е знаел.
Кой е знал тия, нали, гледал тия резултати там. Обаче, еми, защото ме викаха в партията и казаха какво сте се развърболили, какви са тия шумове за Светлана. И тя им казала, вие си гледате вашите семейства, нали си плащам следския внос тук. Обаче сега условието е да се откаже от партията. И аз си спомням, бе, седнали там, трябваше да избират президент, дали Желю Желев или той Пирински. Тия двамата беха на втория тур. И когато излезна, имаха да изпод там, като излезна Желю Желев и те, това Желю Желев, та жаба, не знам колко да е. Светлана седи на стола там и каза, бабо бе, майко бе, той ли и той е българин. И той е мали. О, появи се президент. О, набава момченцето, ти да ни станеш президент. И да се откажат и да късат билета. Тук трябва да се извади това тук. И аз си, нали, след тая сцена, много ми беше неудобно, но им казах. Молихме се първа евангелска. Две неща се казаха. Докато има червен байрак дома ми, Бог не може да изцели дъщеря ви. Вие двете, виж към бащата, Бог не казва нищо, но вие двете трябва да нападат на... да напуснем тая партия. И те мислиха, мислиха. Не може ли да напуснем партия? Нашата младост, нашата младост, нашия живот е бил с тая партия. Не може. И една стана лошо на Светлана. И тя каза, мамо, моля ти се, откажете се от тая партия. Не мога да се откажа. И аз казвам, нищо не мога да направя. Аз сега се помоля за Светлана, но Бог като каже нещо, той няма да се пазари човек. И аз си тръгвам, на Светлана и станало много лошо и казала, майко, моля ти се, настигнете Чичо Пешо, така ви Чичо Пешо и му казате, кажете му, че се отказвате от тази партия, защото силите ме напуснат, казвам ви, че ще умра. Не можем да се откажем от тази партия. И Светлана умира. Предпочитат да жертват детето. И когато бехме на погребението, сестра ми не знам дали си спомня, тя дигна ръце нагоре и за какво ми е сега този живот? За какво ми е този живот? Много мили хора, много добър баща им, симпатяга, как беше ми, Виктор. Кога им станахме кумове на бащата и майка? Кое? Преди да починели. Кога им станахме кумове на бащата и майка? Ами те, преди разбира се. Те се съгласиха да се венчаят, защото не беха венчаци. И ние бехме Света Неделя и станахме кумове, чака се и Богу и царият. Ето сега дето вика, сега това момиче, това няма значение. Как да няма значение? Бог виде, че те се венчаха и Господ даде победа. И цари детето. Ама искаше да продължава това той път. Добре, венчаха се, ние сме им помогли. И най-големата трагедия е това, че и сестра и Наташа, аз сънувам сън, че Светлана ми се обажда от един балкон, от цялата от бели дрехи. Свети отгоре, вика, Чичо Пешо, обади се на майка ми и кажи да внима какво правя, защото Наташа е предупредена и Наташа може да пострада. И аз се обаждам и казвам така и така, сънувах дъщеря ми. Слава на Бога, че я виждам с нежно бели дрехи, тя е при Бога, спасена е. Дали ще живее 100 години или 30 години, за вечността не е толкова важно, но какво да правим? Ако беха свидетелствани, Бог щеше да даде и по-други чудеса и там и между тия доктори. И аз отивам от тях, казах им, ами добре, ще видиме. И точно на нова година ми се обажда, ами аз не можа да разбера, помисли, че е починала майка.
тя пищи и бабата, аз отивам там, тя се скуби косата, какво бе, какво бе? Ами и Наташа вика, тръгват от къде беше от Пловдив. Тя е женена в Пловдив, идват едно момченце, тръгват от Пловдив на Нова година да празнуват тук. И по пътя, катастрофа, челен удар и Наташа взема. И се скуба. Какво направихте? Еми тук дойде вика една много духовна сестра, внимайте с тези много духовни сестри. Духовни сестри, астроложка, и взема един картон, вика, и почна да рисува нещо по картона и казва на Светлана, не е умряла от глупост, а е умряла от магия. И сега ние ще разтурим магията и тя ще се прероди в дете на Наташа. Наташа ще роди друго дете и Светлана ще се прероди в негото дете. И те, вярващи християни, бабата обикана църквите в Мачо Киро, на доктор Лон, на Александър Невски. Какво трябва да направим да разтурим магията? Вземете едно яйце и го заровете в гроба на Светлана, там където горе-долу се намира сърцето. Да седи 48 часа и ми донесете това сърце да разтура магията. Това е яйце. Яйце не сърце. Е, не, яйце, което е било при сърцето. Това яйце. Да разтури магията. И какво направи? Разтури, еми разтури магията и катастрофира Наташа и загине. Ама какви християни сте бе? Как ще заравят яйца там бе? Нека ме чуват всички християни. А как ще заравят яйца в гробищата и да разтурате магията? Те точно това правят магиосници. С магии да разтурят другите. Ама точно това правят магиосници. Да равят там да стане нечисто яйцето. И това яйце са го вкарали в дома ви и вика, и тая е да, ама на мен ми се оправиха, вика, от тогава краката беха ми оттекли, и какво ти се оправиха краката и костана, и костана. Разбирате ли какво става с това народ? Отклонява се астролози, магиосници, не знам какви. И откъде идва от това всичко? От червения байрак. Нека ме чуе сестрата на съпругата на този, на брат. Как му беше името? Йордан. Ама ти не ни вярваш. Ама вярвам и бе сестро. Ама Господ казва. Аз виждам къща ви цялата в кал. Той вижда един път, втори път, че трябва да изхвърлите партийния билет, че трябва да се откажете. Сега събота отново вижда партийния дом. Викам, аз какво съм виновен? Ето той вижда партийния дом. Петолъчката отгоре. А, и петолъчката отгоре. И тя тогава... Ами той се е снимал като войник, има петолъчка да ги махнем и тия петолъчка. Не махнете ги, не може. И това говориме, защото не ни разбират хората. Чудесно момиче Светлана беше. Хубаво, чудесно, но тя беше сънувала сън. Сънувала Исус Христос, че и казала. Светле, ако те оставя, светът много силно те тегли. Ти си внучка на партизански командир. Ще отидеш в света и ще си погубиш душата. Това е го казва на сън Господ Исус. И аз се питам, ама наистина ли те тегли света да станеш депутат? Да, вика, наистина много ме тегли света. Искам в света да ти да се проявя. И затова Бог се е прибра и тя е в небето и ходи в бели дрехи. И ако беше станала депутатка, като Корнелия Нинова, нещо такова, и си загуби душата, какво? Какво ще я ползва? Какво ще я ползва? Но това ни боли, ето. Как тая магиосница научи, дали говориме да не се говори, как тая магиосница е научила, че Светлана е царева? Как? Еми от това, че
ние не послушахме да не се говори. А се радваме. Една душа, която няма човек и царен в целия свят от това заболяване, това заболяване представлява някакво, така ми обясниха, отдалечаване на междуклетъчното пространство в тялото и тялото вече не може да се храни. Значи тази храна, която приема, тя не отива до клетките и тя не се храни. Идва един момент, когато клетките започват да се изяждат. Автоимунно заболяване. И се изяждат едни други клетките и затова се подулват тук, очите и течат и така. Обаче всичко се нормализира. Я видяхме жива и здрава да ходи на Витоша, да тича, да учи, да завърши икономика. И нещо сгрешихме. Какво сгрешихме? Не е трябвало да се говори. Трябвало е само да се казва. Детето ми беше болно, Бог го изцели. Какво е, що е, няма нужда да обяснявам. Не е изключено и тия антихристи там, които сигурно за това заболяване, кой знае какви скъпи лекарства от тая мафия. Фармацевтичната мафия работи и тя не иска, особено пак раковите болници, раковите болни, моля ви се, ако има и царени, мълчете, не казвам. Защото те имат един интерферон, който е една опаковка, доколкото си спомням, струваше от 700 до 1000 евро, една опаковка интерферон се раздава на раково болните и ако раковите болни после да изцеляват, интерферона кой ще го купува? Какво става с интерферона? И Господ да ни е на помощ. Добре, сега ще се молиме, няма да ги повтарям по-отделно, чух Господ ги чу тия имена и вие си се молете за тях, които ги предлагате. Кажи се. Да се молите за мен, че имам много притеснение. За? Имам притеснение, депресия. Имаш притеснение? Лили ли е отзад? Да. А, Лили казва. Лили е един брат, който пътечет ме катастрофирал и се намира в Пирогов в много тежка форма на кома. Кома? Да се помолим за Бога, няма нищо невъзможно. Може да го възкреси. Как се казва това, брат? Не мога да кажа, не знам. Ама кой ти каза, откъде е? Вчера ми казаха. Кой? Вчера ми казаха за този човек, един брат, братовчет му. Ами милост Господи за този човек, да се смени, ще се молим, но добре е да казваме имената. Моли. Майка е в болница с много висока кръвна захар. С висока кръвна захар? Да, и при аз влизам в болница, че аз пък имам много високи инсулини и ще ми правят изследване. Абе, тя малко не слуша, нали? Не слуша, капва си слаб. Капва си слаб, и ние си капваме. И ние си капваме, да ни пази Господ. А, дай. Трябва да благодаря на това, че Господ много ми помогна това мятка. Като обаче днес имам един много голям проблем. Просто много голям проблем, да. И да се помолим на Господ така да го разреши, че да не се го даде. Да помогне да се разреши. Да, благодаря. Добре, кажи. Аз искам да представя на нужда си да не може да бъде друга пролност. Ще ми е казал, но в сериала му предстои пътуване, така за известно време, един месец може би няма да има тук в Германия. Нека да се помоля по повече. За Иво ли? За Иво, да. Добре, че е мато. За Тошко. Кажи и вече. Това е същото за населено, Господи Исусе Христе, моля те, доведи моите възрастни родители до истинско сърдечно покаяние. Отвори духовните очи на сърцата им, махни пелената от техните умове, освободи ги от дух на заблуда и фалшива религия, събори техните неправилни крепости в техните умове на моя баща Илия и майка ми Иола. Приведи ги към спасение и изцеление
на телата, духовете и душите им. Помогни им да бъдат записани имената им в книгата на живота на небето и те моля, Господи Исусе Христе, ново роди ги и ги кръсти със Светия Дух и огън, брат Веско. Амин. Сега, брат Веско, това трябва да стане с техно съгласие. Да, ние ще се молим, ама се получава чародейство. Искам да ти кажа нещо. И аз като тебе много настоявам баща ми да повярва в Бога и Господ да го поведе във вярата и стигахме само до разправи. И един ден сънувах, че отивам на село и виждам пред вратата един ангел. И се зарамвах много. Сънувах, че ангел стои на портата. Обаче зад мене върви друг ангел и ми даде един ръжен. Даде ми в ръката ръжен и нищо не ми каза. И като наближих портата, он ангел се издигна във въздуха така, измъкна един меч и замахна да ме удари. Обаче аз подложих ръгена, той пак да стана там на вратата. И тогава той ангел, който беше зад мен, ми каза: казах ли ти тук да не идваш? Той ми каза да не идвам, как не мога да идвам да отида при баща му. И спрех да хода при баща. И тогава той почна да се интересува. Нали? Къде ходиш бе? Що не идваш бе? Разбираш ли? А аз си мислих, че ще накарам баща ми на повярване. Нема да стане, разберете го. Нема родителите да чуят от децата да ги направите християни. И децата ми нема да чуят. Трябва Господ да ги доходи. И си дойде времето, по мирния договор си се изповяда, видя видение Бог подаде, един такъв вакуум и смука всички буклуци от къщата, викам, това са греховете ти, и ги изгори, и ги изгори. И след това Бог му даваше видение. Той, понеже той си каза, вика, аз мисля, че с ума си не съм пред вече, вика, идват тук едни дяволи и ми тъпчат в устата, вика, една топка така, Господ иска да ме убият. А викам, като се появи дявола, кажи, в името на Исус излез, и аз съм на двора, и той вика, пешо, тичам, нещо му стана, какво датко? А бе избяга, бе, като му казах в името на Исус и изчезна. И Бог си го ръководеше. И един ден той не можеше да стане от леглото. Влизам аз, той седнал на леглото. Викам, кой те дигна, кой ти помогна да стане? Викам, влезнаха, вика, двама красиви мъже, вика, като германци. Германци. И казах, стани, ти си царе. И аз, вика, става. Заповедаха ми, аз ставам. А после гледа в тавана, викам, кажи ми, ако виждаш нещо, аз няма да ти се присмея. И аз съм виждал видения. Не се знам, добре, какво вижда сега на ръка? Абе отвори се, вика, покрива. И ни хора, много красиви, много хубави дрехи, викат, айде, идвай при нас. И ти какво им каза? Чакайте малко. И тия хора, и какво става? Господ си върши работата. Аз искам да дойде, примерно, при нас или на Бачо Кирой, да бъде кръстен и да говори езици. Нема нужда, бе, брат Веско. Твоя баща, Господ, да си го води. Защото... На колко години е баща? На колко? 88 вече. Така. 8-8. Еми, кръщение, Святия Дух е за служение. Той какво ще служи на Бога? Пастир ли ще става? Напомнете, кръщението със Святия Дух е за служение, не е за спасение. Не се заблуждавайте, не е за спасение. Спасението се, спасяваме се само чрез кръвта на Исус. Само чрез жертвата на Господ Исус Христос. Другото проповядване, че се спасяваме чрез жертвата на Исус, плюс водно, плюс духовно, плюс говорен език, се нарича Исус плюс. Това е ерес.
Няма Исус плюс. Исус не спасява нищо друго. Само вярата, че Исус е умрал на Голгота на кръста за моите грехи. И когато застанеш и се молиш, Исусе, ние трябва да направим водно кръщение, да включим завет с Бога. Обаче разбойника на кръста включили завет, проговорили на нови езици разбойника на кръста. И какво му каза Исус? Още днес ще бъде с мен в рай. Спасението идва само в това, че ние вярваме, че Той е Спасител. Спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. Това ни спасява, нищо друго. Докато кръщението е необходимо, макар че се отрича от много хора, кога събота ви казах, Свети Ефрем Сирен е говорил на чужди езици. А Свети Иван Кръщатски е говорил на чужди езици. Свети Атанас или беше... Паиси. Свети Паиси Велики е говорил на чужденици. И това е документирано. И то го има. И е обяснено кога как е станало. Когато Свети Ефрем Сирин отива при него и те не знаят, той знае само египетски, той знае само сирски и си води един преводач на гръцки. И Свети Ефрем почва да се моли и Свети Паисий Велики разбира какво той се моли и след това и той започна да говори на този език и се разбира. А когато пак Свети Василий, понеже Свети Ефрем не знае гръцки език и той използва случая, за да го ръкополага, защото той не искал да го ръкополага за никой, ни дякво, ни пастери, никой. Не искал. И той използвал и казал да се помоля за тебе, положил ръце и почнал да се моли на гръцки. И в този момент Свети Ефрем разбира гръцки и той почва да говори на гръцки. И почва да си говори хората на гръцки. И така получава език да говори на гръцки език, без да е учил никъде, освен той сирски пише в това, в житията на светите. Сирския, това е сирийски език. Но всичко това се дава за служение. За служение, а не за спасение. Не за спасение. Ние ще говорим и по този въпрос за това кръщение. И сега се отвърля. Защо се отвърля? Защо го отвърляте, като го пише в Библията? Не може Господ да даде нещо безсмислено. Как си представя? Има хора, дето си мислят, че това се дава за да покажат колко са Божии. Ама не е нужно хората да се сами да, себе си да възвеличават. Всяка дарба се дава с цел. Тя не е... Господ, тя има значение. Не е шоумен. Извинете, че го казвам. Мислете по тези въпроси. И съответно, молете се да на дух, молете се и на ум. Обаче къде казва апостол Павел? Долу. А може ли да се молиме на дух в църква? Може, но тихо, да не пречи на други. Да, така искам да кажа, че така става здравчето с мъже, когато ти ми пусти. Тя иска да го привлече към Бога и вика, ела ще дойда на една църква, колко е хубаво, и тя вече разхитеема да ни в биотива, там влизат в Едегато. И цялата църква се молят на език, и той може ти любица има да че от това. От това го пише Библията. И човека ти чуваш, но той Бог му поговори вече след това на този човек. Той си повярва, но и тогава и пастира, нали Бог да го благослови, моя приятел пастира, като дигнал ръка и казал така, слава на Бога! И той каза, бе, той Хитлер и тебе, какво маха тази ръка? Ами нещо трябва да се съобразяваме с хората, които не знаят. Не може. Ама аз бех на тази конференция отбор. Вика, бе, млъкнете, бе. Абе, стига сте викали, бе. Абе, стига сте крещели. Брат Зарев отишъл в ново поколение. И този Пламен Цолов. Абе, сънува го това Пламен Цолов, трябва да се помолим за него, нещо грози опасно. Не те си...
Нали, казва ми некои, Пламен Цолов отиде в Америка и там му забраниха да говори английски език. Може би нещо ще стане, той ще пропазва някои по-сиви работи. Довери го там, брат Заре, покойния пастир Заре, и кали крещени и накрая той му питва, брат Заре, какво ще каже? Ами мога да кажа, че това не е църква. Ама как бе, какво е? Ма повече прилича на лудница. Ако влезе невярващ човек, ще каже, къде сте ме довели тогава? Къде сте ме довели? И трябва да съобразяваме. За съжаление и ние се разпускаме, а не трябва. Така че, брат Веско, ние се молиме за баща ти и майка ти, но не иска и от тех сега непременно да говорят езици или нещо да имат други дарби, или, нали, в събота ви казах. Пишат ми писма, обаждат ми се младежи от Варна, от Русе, от не знам къде, искат дарба на изцеление. Но викам, а какво да направиме? Постиме, молиме се, ходиме на църква, не знам какво правиме, молиме се часове и искаме дарба на изцеление. Искам, какво да направим? Нищо не мога да направим. Нищо не може да направите, бе, момчета. Защо? Ами защото от вас не зависи. То зависи от Божия свят и дух. Той разпределя дарбите както си иска. Ти можеш да постиш, да викаш, искаш дарба и царение. И аз съм ви казал, втора 50-та години наред се молиха Бог да даде дарба на царение на пастир Тодор Енчев. И аз сънувах сън, иди там. В, кажи Димитър, им кажи, такава дарба на Тодор Енчев няма да му дам. Може да се молите днес и нощеска. Няма да му дам такава дарба. И аз го казах, една сряда беше, има ли нещо да каже некои, аз ставам и казвам. Той каза, брат Петре, това, че църквата пости и се моли, Бог да ми даде дарба и царение на мене, това не е грах. Аз не казвам, че е грах, аз само казвам, че Господ каза, че няма да ти даде. И ми се каза тогава, кажи им, там, в тая църква, болните да изповядат греховете си и ще ги изцеля. Да изповядат греховете. Той, ние не сме православни да си изповядаме греховете. Ние не си изповядаме греховете. Ние не сме православни. Да ги задържат тогава. И тогава сънувах друг сън. Тодор Енчев го свалям от амвона за тая дума. Ние не сме православни, за да си изпадаме греховете. А и аз го казах това, към брат, подърваме, тук пише апостол Яков. И тъй, изповядвайте един други му греховете си, за да ви изцеля. Изпълнете това слово. Ние няма си изпадаме. За тая дума ще го сваля да мога. И тогава, нали, баженака му казва, това никога няма да стане. Това никога няма да стане. Към добре, брате, ако аз съм казал, може да стане, може и да не стане. Но ако Бог е казал, сигурно ще стане. И стана. На следващите избори го свали. Не защото хората го свали, защото Бог каза, че го свали. Той влага в душите на хората, кой какво да гласува и това е. И сега тия хора си мислят, че аз съм човек на държавна сигурност и казвам, той да слезе от Давона и он е да слезе от Давона. Бог като каже, слиза. Това е положението. Добре, сега ще се молиме. Да... Има ли друг някой? Кажи. Да. Титовината жлеза. Рамото е по-добре, но за пълно и целен на рамо. Други няма. Да се изправим. Господи, слава да бъде името ти, ти чу. Всичките ти имена, които ги прочетах, ти ги познаваш по-отделно. Ти знаеш нуждите им, ти знаеш проблемите им. И ние те молиме, Господи, да се докоснеш до всеки един от тия тежко болни хора, които ние ги представяме пред теб тази вечер, в този момент. Ние сме едни недостойни, грешни човеци, но те молиме ти,
святия Бог, да ги докоснеш по болничните легла, по домовете, да ги вдигнеш, да ги цариш, да ги развърш, освободиш от бесовете, както развърза дъщерята на Асирофиникийката, така развържи, Господи, и ти измъчени, болни от шизофрения. Явно това са бесове. Моля те за всички тия хора. Помогни, Господи, техните роднини да се смират пред теб, да изповядат като тази Елинка смирението си и вярата си пред теб. И ти ще кажеш само една дума и без да ги посещаваш там, където са безвети, ще ги напуснат и тия хора ще оздравеят. Затова помогни на роднините, помогни на близките да се смирят пред теб. Господи, за да изцелиш децата им и роднините им и близките им, молиме те, смили се за тях. Слава да бъде на името. Милост, Господи, за Валентина. Доведи я до смирение, тая гордост само и пречи. Тя продължава да вярва на тая лъжа за просперитета и си въобразява, че ти се грижиш за нея, защото тя много е давала. Така си е раздала парите на тия фалшиви учители. Ние те молиме, Господи, да й помогнеш да се смири до земята, да се смири, за да бъде изправена и вдигната. Смили се за сестра Розалия и Кристина. Там е трагедия, Господи. Молиме те за това момиче, Кристина. Развържи го, освободи го от бесовете. Молиме те за Емилия и другата Кристина на Теменушка, дъщерите и болни от шизофрения. Господи, смили се за тях. Молиме те за Невяна, тя има дъщеричка на 4 години в Стара Загора и е болна от шизофрения. Смили се за тази Невяна, Господи, тя е кротичка, но ето изпада, че я атакуват различни нечестиви духове в мислите, не смее да излезне по улиците. Моля те, Господи, смили се за Невяна и доведи я до спасително изцерение да отгледа детенцето си. Молиме те, Господи, за това детенце на, как се казваше тази жена в събота, тази баба, която трябва да гледа това 7-месечно детенце. Молиме те ти директно да се намесиш в живота им. Господи, ето те са били, не са били венчани, не са били узаконени и това дете е под проклятие, ако те не го кръстат. Затова те молиме, там където е бащата, намери го да се свести и да се опомни, говори на сърцето му, обърни го, привлечи го към себе си и му го предупреди да се погрижи за дъщеричката си. Господи, смили се за него. Слава да бъде на името ти. Молиме те за нашите поплът, роднини и приятели, моля те за нашите братовчеди Емил и Иван. Изцери, изцери ги, Господи. Подари им спасение на душите и изцерение на телата. Слава да бъде на името ти. Молиме те за Кирил. Изцери и унищожи ме с тази погребнашния стълб. Слава да бъде на името ти. Милост за твоя народ, Господи. Милост за децата ти, поразени от лукавите духове. Смили се и помилвай ги. Господи, милост, милост, милост за твоя народ. Сега те молиме, Души святи, чрез силата на изцелението мини от глава на глава, от сърце на сърце. И ела с твоята сила и посети ни свиша отгоре и нека тая сила да мине от темето на главите ни до петите ни и да изгори и да изцери всяко враже присъствие в телата и душите ни, всеки без да побягне и да отиде там, където ти си му определил място. Очисти ни и освети ни, Господи, на силите. И те молиме, Души святи, премахвай главоболия и цари щитовидни жлези, които имат сестрите, имат проблеми.
и царави бели и черни дробове, и царави стомаши, стомаси, панкреаси, заболявания на черва, заболявания на бъбреци, заболявания, Господи, на отделителни системи, заболявания на гениталии, царявай гениталии, царявай кожни заболявания. Моля те, Господи, стопявай и унищожавай туморни образования в телата на Твоите чада. Молиме те и царявай и душевни заболявания. Мир и радост дай на сестра Елия и церището ви на тъжди дай, цери рамото й. Благодариме ти, че е много по-добре, но все още има мъничко заболяване. Махни го и това заболяване. Дай съвършено здраве. Милост за брат Христов. Изцери костите, ставите на ръцете му, главата му, всичко, което има върху неговото тяло, което е заболяло, да изчезне от тялото му и той да бъде жив и здрав. Господи, мили се за този човек, който предложи сестра Цонка, сестра Лили, не знаеме този човек защо, как е станало и е катастрофирало, това може да се случи със всеки човек. И ти каза на евреите, мислите ли, че тия 18 души, които загинаха от Силоамската кула, беха най-грешните? Не, казвам ви. Но ако не се покаяте, всички ще загинете, и те загинаха по време на войната. Затова те молиме, Господи, ние вярваме, че този човек най-грешният човек в град София, че е катастрофирал, но те молиме да го върнеш от комата, в която се намира, да го върнеш от този свят и да го направи свидетел за това, че има живот след живота. Амин. Върни го и цари го и помилвай го. Смили се над нас си грешните. Благослови домовете ни, роднините ни, близките ни. Пази ни, Господи, и по пътищата пази ни от греха, от сатана, духа на Антихриста. Молиме те, показвай ни какво още трябва да изхвърляме от домовете си, което е гнусно пред лицето на Твоето лице, за да се очистят и осветят домовете ни. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се моли. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святим името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не сътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия, и Дева Мария, и стана човек, и бе ясно за нас, и моят тилата, и страда, и непогреба, и възкресна в третия ден според Писанието, и се възкресна на небесата, и ти си родил от Отца, и бащ ще дойде със
слава, да стъпи живи и мъртви и царството му ще и на края. Жив Духа Святой, Господ, животворящ, който до тази хода, кому да се поклоняваме и го славяме, на равност до тази Сина, и който е говорил чрез пророци, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живота да изчерпе. Амин. Господи, молиме Те за Иво, придружавай го в Германия, където е, молиме Те за сестра Йоана, разреши проблема, който и предстои. Моля Те за Твоята бърза помощ. Амин. Амин. Затова детенце, дето бабата го гледа и ни спомена, да. Къде беше ми на сърце, то си имам баща и като спомена бащата на детето, виждам цели с някакви установки и излитат ракети. Аз го виждам в един басейн, усмихнат. В един басейн стои детенцето. Това се казва е много малко. Трябва да се кръсти. Да, да. Е, много молитви има за този човек, да е може да се упомни. Има насочени цели към небето и излизат ракети. Това е за детето, което бащата... Елия, може би. Не знам, може... мисля си, че това се трябва да се молиме. Да, имаш ли връзка някаква? Да, имам на бабата телефон. Да, добре. Да се молим Господ да го доведе в България. Когато се моли за изцеление на всички ни, и когато спомена и моето име, идваше непрекъснато благодарност в мен, защото действително не само ръцете, те ръцете почти лично не чувства, обаче имам проблеми с краката. Дужно всички. И човекът в кома, виждам един затворен пощински плик. Само, че не от към заглавната страна, а отзад, където са залеп. Затворен, без адрес, не виждаш адрес. Еми, ще има информация. Значи за Йоана имаше две видения. Сега първо, още преди молитвата виждам един танк да върви, а сега след на края на молитвата един вертолет лети. Бог ще изпрати сили за решаване на проблема. За болните от шизофрения виждам един мъж да свири на акордеон. Имам това за успокоение или лекло, не знам нещо. Ами може би нещо трябва да се учат да свират някакви. Това нещо ще ги успокоява. За Валентина виждам една Камила. Не знам какво ще речем. Камилата трябва да повеличи. Да. Така, за детенцето казах, че го виждам в басейн усмихнато. Трябва да се кръсти. За посещение с Више отгоре, за изцеление на болестите, когато се моли за многото болести, виждам едни стръмни стъпала каменни. Къвно са в сграда. Така, но доста стръмни и много стъпала. Това е. Имаме да извървяваме път. Да, трябва да говорим между горе. Стъпало. Така, братът е за Валентина, като се моли. Валентина, виждам пейка, част от пейката. Обаче крака на пейката, нали знаеш, те са два крака, така или така, два крака. А тази пейка беше с формата крака и като змийския така. Аз викаме какъв е този крак. Не знам, това виждам, това казвам. Е, ви има демон нека при нея. Демон. И този демон се казва Проспериращо християнство.
Нали, тя като... толкова е заразена с тази град, че... Ама що ме пристър, прихваната от това има и някаква гордост, че тя е научила някаква мъдрост голяма и... Е, научила е, тя цитира цели Давидов. Просперитет. За Кристина на Розалия. Топки. Ма много, тупкат. Но и все едно падат от някъде. Топки е толкова големи. Черни, не беха цвет. Топки. И между топките гледам, че е подобна на Кристина такава физиономия. И падна долу и гледа, нали? Смисъл, виждам я. Така, падна долу. Ударят е дяволите и ударят. Та и не са някакви клетви, клети и някакви пък нарочно да кълнат. За тая жена, която е болна от шизофрения, но има някакво малко дете, ти е казал къде е. Не, нева ли как, нещо с небеш. Невярно. Гледам тавана. И от тавана едно петно е такова, черно. И от това петно се стича някаква мъсотия, чернилка отгоре, така чернилка. Се стича като някаква мазно нещо, лигаво е така, тече от тавана. От тавана, от по-горните слоеве. Ума? От ръководителите на църквата може. Ума, брата. Не ми се даде. Това го запомна, аз им го се обадам да поговорим, защото бащата е твърдо убеден, че детето не трябва да се кръсти, а то пищи, мирува, докато говори. Почва да се моли, веднага почва да пише. И ще е вита, търкара се, познавате и не иска да се моли. Това е това, дух. И казвам, кръстете това дете. Ние не сме убедени, то трябва да стане пълнолетно. Еми, не може, трябва да се убедат. И за този човек, къде ти го предложи човека, виждам, една змия мина, брате, така мина. И след нея остана тъмна диря. Тъмна диря и викам, бе, нали смисъл, мисля. И в един момент виждам, че дирята е разцепена и се появи като пропаст между две. Разбираш точно по дирята, къде мина змията, се разцепи земята. Е, това го виждам. Какво означава сега всичко това? Абе, не знам, той е... Има нещо, има окултно сигурно нещо. Тая змия, откъде е дошла? Демон. Осен ден ми разказаха за един приятел, че видел змия на това. Да. На шосето минава змия и той се извъртал да не я настъпи. Защото вика, ако я настъпя, може да се завие на колелото ми и да дойде при мен и да ме ухапи. А ти ако настъпиш, тя ще свърши. Тая скоро това колело, тя направи на нищо. Не знам, нещо има гнило там. Тая змия е нещо... Знаете кой е тази змия? Това е дявол. Той е допуснал дявола в живота. За Еликът се моли, виждам, като тече молитвата, нещо пада надолу, нещо пада. Я гледам надолу, нещо кафеникаво и в последния момент виждам, че това е, нали, това, което пада, пада там в нещо като вода, такава мътна вода. И виждам, че това беше като устата на крокодил умрял и така, оп, и потана в... Водата потъна. Ми слава на Бога, че е умрял. Крокодил е умрял. Това е демон. Който те е хапал тук за щитовидната жлеза. И за Йоанна виждам я нещо съм една жена като нея, но не мога да кажа, че си ти. И едни чували пълни, има такива платнени чували. Не от земломи, от тия старите чували, къде беха едно време. Такъв чувал, пълен догоре и му се завързва отгоре, нали,
гърлото. На чувала е пълен така, хубаво натъркан. Има ли друг? Не, дешно. Ако има, не крийте. Това означава ли, че с проблема ще се разреши с този чувал пълен, пълен в неговото видение? Какво? Нали той вижда пълен чувал? Така. Задързан отгоре, какво значи? Това означава, че ще изпълниш плана, ти ще го изпълнила. Въпросът е за сега. Казвам, не, въпросът е при този проблем. А точно сега е проблема дали ще... Танка защита ли? А танка е защита. Господ ти праща защита. Вертолета е чутата молитва си. А пък вертолета, молитвите отиват горе. Аз я проблем качеството на една партида. Не ги разбирам, ти си ги знаеш партидите. Ами да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица, да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. И с църквата на Господ Иисус Христос на това място, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин.